И здравейте на всички и добре дошли в моят канал. Аз съм Иво и днеска ще играем за първи път в моя живот 8-pool билярд или както искате го наречете, но днес ще разтъкваме билярд и то не къде да е, а именно на телефон, защото от всичките тези години, през които аз съм играл билярд, не сериозно. Нека видим какви са ми уменията. Като абсолютно нищо не съм разбирал с тази игра, просто едни приятели от училище ми я препоръчаха да я играя и да снимам на нея. Така че не забравяйте да тушите един палец нагоре, за да, нали, да имате много... Аз, ако натиснете палец нагоре, ще ви слуша от кое и неща, ще имате късмет в цялата година, в живота и така нататък. Обаче, ако не дадете палец нагоре, не знам какво ще случи с вас, обаче не е хубаво. Нека това ви събере над 20 лайка и ще направя втори епизод. Също така, ако искате да снимам на Among Us, можете да пишете в коментарите. И също така, заради това важно нещо, което е написано в заглавието на клипа, това важно нещо е, че имам във втория ми канал, който може да откриете долу в описанието. Там качвам епизод. Всяка година качвам по един епизод от трилогията The Escape, защото в момента има един епизод. Сега, мисля, че след един месец качваме втори епизод. След една година по това време, следващата година по това време, ще качим третия епизод. Повече информация просто може да намерите в канала, който се намира долу в описанието. Абонирайте за канала, защото е много як и ще имате късмет и всичко много хубаво ще се случва. А сега, стига толкова интро, защото стана прекалено дълго. Аз мразя дълги интрота, обаче аз ги правя сам и много се дразня. Така, значи, както виждаме, може да играем онлайн, но това ще го оставим за някой друг път. Нека пробваме Play As Guest. Така, сега, добре, сега, не знам дали ще ми... добре, нека пробваме едно в едно така на туториал старт. Така, да, добре, значи, така насочваме, добре, чакайте. И плъзгаме е това. Добре. Готов съм за първа игра. Нека видим кой ще ми се падне. Карл. Добре. Това е някакъв анимен и се бием за 100 мангизи. Така, аз разцепвам. Естествено централно. Добре, значи аз съм с малките. И то има ли значение въобще? Никаква идея нямам. А Карл няма ли да играе? Аз карах топка, извинявам се. Малко правилата не ги знам. Ей, вижте, добър съм. Така, сега в момента не знам какво може би може да направим, обаче сигурно ще направим някаква глупост. Тази червената топка обаче ще пък да не направим така. О, аз съм най-добре, видяхте ли? Червената топка влезе долу в левия гъл. Върне 10 секунди назад да видите колко добре го направих. Така, сега тази синя топка също нещо не изглежда окей. Обаче как да я вкарам... Е, така мисля, че окей. Е, нещо. Добре, нека видим той какво ще направи този въпросен Карл. Нашия въпросен Карло направи, вкара топка и продължа. О, пропуск. Много жесток пропуск. Така, той намести бялата топка, така че аз... Аз всъщност тук имам зелена, която може би ще вкарам в ето този джоб. Да, точно така. Сега, вижте как се наместих топките. Е тази тук. Ето тази точно. Да. Е така ще чукнем, за да влезе, обаче дали бялата ще влие в джоба и ще имам фаул, не знам. Не, нямам фаул, но пък и синята топка да влезе. Така, сега е нашия приятел Карло. Състезаваме се за 100 мангизи. Окей. Мисля, че не е направ ход, пича. Не е направ ход. Не. Освен да вкарам моя топка, друго нещо не знам какво мога направя.
Така, сега, нека видим. Ето така, освен ако тази топка не ударя синята. О, това ще бъде брутална топка. О, да, това беше много готино. Сега. Най-тъпото е, че в момента наместих негова топка пред мой джоб. Негова топка пред един от най-свободните джобове е този. И единственото нещо, което мога да направя е да цапна ето тази. Всъщност, чай да помисля. Е, защо бялата влезе, бе? Сега ще имам фаул, той трябва стреля ми се четва пъти. Не, да си меси топката. Да, верно. Е, сега ако ни вкара човек, няма да е истина. Три часа. О! Сега мой рети мога слот топката, където поискам. Така, нека видим, нека видим. Е, нека да е тук.